Добър вечер, уважаеми зрители! Спите ли? Или чакате поредните спасители? Това е следващия епизод на Minecraft Survival, в който сега си нямаме никаква идея какво ще правим. Цецо и Персиан се изпокараха току-що. Чакай, ние снимаме ли? Снимаме, да. Те се продължаваме. Значи, караницата беше, понеже Персиан е направил тази, така меко казано, барлога, а Цецо иска да има нещо по, така, по-хубаво. И 15 минути тук се карат, нали, и се солят, както Персиан. А пък горе се прави теми на компютъра и ние го чакаме, вместо да го чакаме, взехме да се караме. Да, общо взето това се получи. Аре, почнем да правим нещо. Аз събирам малко сиц. Ще това семе, бе. Айде, че сме в ефир, чай да ти кажа нещо, ма както и да. Усещам, че това цилене ще се завърши не особено хубаво. Какво ви пука, бе? Много добре става. Не, добре се получават нещата. Сега 14-7 имам. Сега, какво да направим? Имаме ли храна, момчета? Аз имам в мене 30 на парджоли. Ей, ела да съди това семе, се не намага за това. Цецо! Маля, какво? Кой? А, крипър! Е, вие сте гати. Поеми, братле. Дай да гръмни, бе. Не, аз няма гърме. Той като гледа тебе, аз мога бият, нещо нямам къде. Чай, взема малко допълнително XP. Изхвърлям последната, братле. Изхвърлям си семето върху бустана, да знаете. Е, сега ти го зи... Много той иди при мене. Сори. Искаш ли си айран меча, той вече почупен? Да, искам. Изхвърлям си семето върху бустана. Няма, че го дам. Сега. Ела се изхвърли и твоето семе, бе. Ето, дръж. Ще той бяга от мене. Така, посях тук това, което е нужно. Това си изхвърли семето, е гледай, какво става. Такъв то лако, човек. Кво взех, бе? Мастило. Какъв му мастило? Да, от това, Кажи го. Ола, аз имам 13 семена. Изхвърли си семената, бе. Ще я пропусна. О, нямам. Някой къде е, но е тука. Добре, сега. А, тука. Служи. Шут ключок, бро. Ох, момчета, изкушавам се да ви кажа един вид с майна, ама не знам. Аре. Нищо няма казвам и час за втока. Добре, ай, свиши сега. Значи, извинявам се, поручи малко по-така, накрая не е много приличен, ама... Така. Значи, една майка и едно дете, детето не е на повече от 5 години, вървят и намират, минават покрай един публичен дом, нали, всеки мисли, че знае какво е публичен дом. О, аз знам да ви кажа. Кажи го в по-буквален превод. Вътре има, да кажем, леки жени. Тей. Ама тежки или леки са? Много леки са. Много. Ама как така са леки, бе, човек? Те си анорексички ли са? Сигара пуша. И... детето, нали, искам да влезна тука. И майка му не може да влезеш, как искаш да влезеш, нали? И детето пак, ама искам да влезна тука. Ама не можеш да влезеш, бе, как ще влезеш? И той, ама искам, нали? И накрая майка му казала, ай хубаво, значи тука 5 лева, влизай, айди, ти си малък, нали? Няма да разбереш за какво става въпрос. И влезнал. И сега те го гледат, нали? И това. Представя толкова тъп, че просто нямам думи. Не, разбирам. И те го гледат, нали, гледат. И сега ще отвърху да го правят това дете. И му намаза една филия с мед. Обаче, то го, нали, изял меда, всичко точно. Гледали го още малко. И, яйце. И намазали му още една филия с мед. Нали, той това е изял, гледали го вече и накрая решили да му намажа една филия с шоколад. И той изблизал от шоколада, излиза вънка и майка му, какво прави толкова време тук, бе, нали? Какво прави толкова време вътре? И той, ми оправих две и излизах една. Това не ме искам цензурно. Е, бро. Усещам, че по-младежката аудитория не е сванала виза. Е, как бе? Не знаеш ли пе? То с какво прави така? Шшш, прави при себе. Мина ли правиш? Да. Знаете един чест да се събираш камените. Какво пък ми фърва чест? Дай ми стълби, бе. Мицето, ние с теби, какво ще правим? Дай ми стълби, бе. Аз стълби. Направи. Няма. Откъде ще излезем? О, не ми покажеш, правим геран тук. Какво ще правиш? Геран. Нищо не говори.
Гошо, дай ни с тебе направим една по-оба къща, брат. Това постанах като по-оба къща. Какво сега ще си направиш, бе? Ние живеем в Майнкрафт, взимам квадратни къщи и живеем в някакви тулумбести къщи. Всеки епизод, всяко едно оцеляване, което сме правили до момента, е с някакви такива квадратни къщи, брат. Така трябва, бе. Трябва да намерим нещо по... Е там си направим нещо по-иновативно, искаш ли? Ай, вие сте пили сте, брат. О, Мар, виж тук е идеално, брате. Аз говоря нещо да вградим в това. Ами въздушни пътища може. Можеш, да. Така, нече му казвам. Къщата, знаеш какво ще е? Къщата ще ни е склада, един вид. Да, щам квартират, извиняваме се. Щам квартират. А иначе, не че ние всяка поредица на Майнкрафт правим въздушни пътища. Ние това никога не го правим, ама сега ще изключение ще направим и ще го направим един път тия въздушни пътища. Не, не сме правили сега въздушни пътища, само на Код Сървайвал сме правили. Да, бе, не сме правили никакви въздушни пътища. Куди? Гоше сега какво ще правим, брат? Сега знаеш какво, дай да намерим, нека заживеем за сега фон 2, а пък след това, нали, някои от по-предните епизоди ще си направим нова къщичка. А сега викам, дай да съберем малко материали. Пред мен трябва да кръстиме поредицата Майнкрафт въздушни пътища. Епизод 1. Гоша, би едно настрани, брат. Едно настрани. Абе, да. Няма нищо, няма какво ново правим, някаква нова къща, мога правим тунели. Аз съм заметка и давай напред, пътъркай ти отвец. Ей, Георги, с тунели мога да сградим тази къща. Давай, така може, може да го направим нещо голямо. Не. Тунелено. Може бе. Да правим някакви грозни палати и вътре живеем с три куфара. С три куфара? Искам да живеем от дупки, човек. Гоша, като копаем само напред нищо няма намерим. Не, ние не търсим нищо, е. Само събираме малко камък. А, добре. Така, това коя вечер е в Майнкрафта? Втората ли ни е? Не. Третата. Да. Така, добре. Цецо, ява сега да влеем с персиана, ако искаш. Това може да го използваме нещо после по-нататък. Ай, влез. Не знам, но и оцеляване, де го изтрихме, че ли беше най-добро. То не сме изтривали нищо. Просто се завърши поредицата. Ама, нали знаеш, бяха станали някакви много диви обърквати. Трябва това няма вече, ско. За момента си... Опа, чакайте малко, че се оплетах тук в кабелите. Щях се опеса. Уж, братле, ела. Ела, гена до коста. Нямай да ли си схлопаш. Ей, Перси, какво правиш, бе? А влезте, бе, ари влезте. Как да влезем? Чакай, Гоша, върнем да направим стоби на този. Да, стоби да направим. Аз и да ни фрилите стоби. О, гледай, каква красота само. Къде е? Е, така навън. Оранжево ни бе някакво такова. Като гледаш Spotify на някакво хипергрозно дезата. Остаяш направя. Добре, направя, ще видя да сортираме тук нещо. Мастилото ще остава. А имаме ли печка? Мале, Гоше, брат. Ето, заповядай, това е един. Ще е за подарък от най-добрият ти работник. О, мерси. Оценено ме. Разбира се. Е така. Ейш, Персио, я те питам. Гаш правиш маратон на Outlast, а? Че аз го гледам. Маратон и аз не правя. Що е? Клипва се качва всеки ден на Outlast. Гоша, скараме се, брат. Всеки ден се качва клипва и през ден се качва. Мичко. Фейсбука има статия. Който иска маратон? Чай, братли, в момента падат стоби отгоре надолу. Който иска маратон, да дойде да ми направи клипва и да ги качи. Ти много устремен ли си имаш, какво? Не, аз съм устромен, не се имам за много устромен. Бош, някой да има такова, някой да има, кажете го бе, някой има ли въглища? О, аз намерих редстоун. Редстоун, ари и такой, ари прави една стоба нагоре с флеймини. Е, сега. Аз му изхвърлях. Аз му хвърлях долу такива смоки, тояги, глупости. О, пая, какво стоим на събия. Оле, мале. Аз лека полека ще почвам аз да правя стълбички. Прави си стълбички, аз тук ще отком. Ще паза къщата. Олей зомби. Така. Моя братлета прави нещо, което ако се изхлопам, не знам какво ще прави. Трябва ми бон мил обаче на мене. Гоше, ако падна долу, какво ще прави, братле? Ще умреш, какво ще прави? Не вярвам, че умреш, ама... Къде ако падне, няма да умре? Къде няма умреш, чуш? О, малко зомби. Къде? Ти зомби те уби, аз го помня, братле. То ли беше, бе? О, как се спаунват, братле, от новия пач? Идва, ма няма меч. Ще ги матя с брадва, няма проблем. А, крипъри! Ш, тук е фрашка, но бе, братле! Ш, братле, дай меч, аз съм най-добрия бияч. Зад тебе съм. Дай меча, гоня тебе, дай меча. Чакай, бе. Дай меча, бе, братле. Чакай, бе.
Къде си бе? Дай си, за тебе съм, всички гледат тебе, аз ги бие никой. Не, нормално. На, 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 вземи. Хайде бързо. Аре бе! Чакай бе! Ходи, ходи! Моля, братле. Браво бе, че много умен бе. Сей, сей! Много си умен бе. Чай, тъпя меч. Ти си много тъп бе. Чай, бързо, презараждане. Леглото, обръщай се. Презараждане, това трябва на ефир. Виж колко ме гонат бе, виж колко ме гонат бе. Аре бързо бе. Къде е меча, отида за меча, братле. Оле, той па крипър. Си брато, аз съм Рамбо бе, гледай какво става бе. А, не бе. Ти си опа джинки стайл. Идвам за тебе, идвам, сега ще ги бие едно по едно. Аре бързо. Почвам, скелета. Аре брат. Гледай какво става. Долу, има ендерман, само него да не погледнем, че тогава уж. Това е армия от зомби, той. Гледай какво става бе. Всички на пачета, аз съм Чак Норис. Как ще ми ядеш 15 стълби, а да ми плоча? Чай, че ми тук има някакви страшни премежди. Гошо, Гошо гледа от заре, какво става, бе. Още ли извъд, бе? Още идват, бе. О, татко, ставаш си отива, моля, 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 татко, лека наш. Моля, Гоша, за тебе, братле. Чакай. Ей, че се дай стълби, бе. А, чакай, братле, волим война, бе. Ой, аз ли измам да си правим, да си правим разкопки. Цецо, отворил си къщата, табанар. Къща ли няма нищо, маля братле, на три сърца съм, сумък ти зомбите из доме. Чай, взема тук един меч, бе. И затова няма къщата. Чакай, чакай, чакай. Да турят коса пиче. Искаш ли храна, Гоше? Аз имам. Добре. Това се казва да водиш ужесточена битка. Това е истинска игра, виж ни снил. А, какви шоута правим. Тъпи къщурки пирамидени. Къде гръмна крипа? Какво? Къде гръмна крипа, бе? Като намерим, диаманти, да не казвам какво ще направим с тях. Депта, Гоша, искаш ли си нещата? Са много не, брутални. Не, държи. Са много брутални и болезни. Крипър, брате. Върви го подивите. О, мале, на 30 часа съм. Пазима, докато се възръв. Чакай, ще взема крип. Чакай, чай сега. Сега не губи. Сега не губи. Само да те погледне и аз мога да ида до него, той нищо няма ми кае, разбираш? Ага. Само да почне да следи тебе. Зад тебе има едно зомби. Един момент, сега ще правим ние с тебе трима в комбина. Двама сме. Няма значение, третия е някой въображаем. Това моля брой. Едно зомби ще го назначим като работник. Именно. Така. Ай дай сега да убием крипъра. Къде той? Къде? Ти е много гръмнава човек. Не, имаш още един бе. Ето. Чакай, че това зомби тук ме нервира. Така, аре, отиди така, че той да следи. Ето. Така, сега просто бягай. Е, виж, аз му стоя до него, той не ще ме кай. Дай. А, така ще купим са меч. Аре. Така. Чай да се направи един меч. Братле. Той гледа денниците на вампира. Гледах го до четвъртия сезон аз. Много готино. Аз гледам живите мъртви. И аз ти гледал. Трети сезон съм. Значи аз често ви казвам, съм гледал сега Game of Thrones, Merlin, Teen Wolf, Falling Skies. Teen Wolf е? Да, много як. Teenager и Wolf. Еми да, много як филм. Сериалчи. Какво друго гледах? The Secret Circle. Ари точно е там горе има Enderman. Много не мая върне. Ама фарлете ми стълби, че умрех тука бе. Pretty Little Liars. Мале, скочи братле, това нацапна въздуха. Бягай към къщата, няма меч. Бягайте ми стълби. Чай се, добре братле, сега отиваме към къщата. Оле, сега ще го ядем братле. Давай, оле, оле. Ще влизе в къщата братле. Бързо. Айде, то ръсна ти вратата, иди отиваш бе. Бяч. Аре, бяч, има така вътре. Лягай да спиш. Няма е, легнем. Аре, пей си лифни брат. Аре. Лифни, само да заспим. Атка взе. Това е истина тази. Гоше, мама. Кажи, бикша. Така, не знам просто иска да го кажа. Айде, дайте ми стълби, че тук загинах, бе. Чакай, в момента правя. О, да. Как взимам XP само. Така. Нещо, бон мил, това на 2, ето. Айде, имам 27 стълбичка за тебе, това вече ако не ти стигне, брат, хвърлях ти 2 по 15 долу. Моля брой. Така. А това зомби, що не е подпалено? Нещото е в дата. Айде, хвърлях ти долу, хвърлям. Сега ще почна да ти идва пратката, разбираш.
Бафър ли като човек, бе, като ми спръщ така, бе. По еконт ще му дай пратката. Да, да бе, май вивте. А, гошо малко за тебе, братле. Чакай, чакай. Осе, аз ще го забавя. Виж, сега е пишната битка, как ще му уби. Що би ли? Що би ли? Да, бе, брат. Левствай, левствай, ти си във водата, той там може да би до безкрай. Уби го, уби го. Не левка и после, защото казале ще видят паролата. Ей, помощ, не ми стигат стълбите. А колко стълбите даха, човек? Ти ма колко купай, ти са по ак... по ак... Направо са насра! Гоше, това малко ще му уби, братле. Три кокочета съм, едно кокоче съм, лев, мале, едно кокоче, братле. Уби ли го? Ема ние читваме в момента, така няма да левтваме. Не, ми то левта не е чит. Чити да си на... Да си влизам, ле? Влизай. Повече няма да левтваме. А, пак ли е логина? Винаги е логин, моето момче. Махни го то с шибамбуките. Дай да видя кой си изкара, молец. Да, и той пак му се регистърни. Те не могат, защото... А, не тяга такова с бон ми, вече. Те не могат, защото съм направил ай... Може да си взем кучета на место от коме. Младеж, те не могат, защото съм направил айтлист за трима. Абе, братле, то с пак не му стигнаха. Гоша, дайхме за дарва, брат. Абе, виж тук, ами що ви молим паважник в тапанари ми правят туби да си направим сам, бе. Оле, ай, само без да солим. Shot,